Бе. Сега снимаш, бе. Свети опред царя. Супер е. Сега снимаш. Абе, светица, бе. Седе, бе! Кефи донон. Иде и Чичомики от Ново Конярево. Добро дойде, Мики. Ама се... И добро се е облекол. Добро се е облекол. Тек си, бе. Ние правиме квиз. Ние снимаме. Та нямаше кола да им беше без такова, без... Аз пухо беше паднал, бе. Добре, да ме... Добра. Снимаме, брат, това е, че... Шалче нямаше, бе. Абе, ти ми си взимал шал да ти на мене. Ласта година взимаме заедно. Ласта година взимахме. Не, бе. Я го и славето тук. Пиянки тук. Снимаме го. Fuck you. Интернет. Fuck you. Не сме да... Вафанкуло. Го тужим. Много весело. Не е чува. Знаеш да пукиш, а? Изиграваш Джо, ей, а? Вършиш го, а? Строя път.